а ГЕРБ номинира Десислава Атанасова за конституционен съдия. Това заяви лидерът на партията Бойко Борисов и допълни, че той ще заеме мястото и като председател на парламентарната група. Повече за номинациите за конституционните съдии ще ни разкаже Тония Стоянович. Добър вечер. Днес беше крайният срок, в който парламентарно представените партии трябваше да обявят своите кандидатури за конституционен съдия. Знаете, парламента има две квоти в Конституционния съд, които трябва да бъдат попълнени. След като вчера Продължаваме промяната, Демократична България издигнаха кандидатурата на бившия върховен съдия Борислав Белазелков. Днес от ГЕРБ СДС номинираха Десислава Атанасова. Ако тя бъде избрана като председател на парламентарната група на ГЕРБ СДС, ще застане Бойко Борисов. От Възраждане пък заложиха на адвокат Цвета Рангелова, която и депутат от Възраждане. Още вижте сега. Парламентът трябва да попълни две места от своята квота в Конституционния съд. В сряда от Продължаваме промяната, Демократична България издигнаха официално бившия върховен съдия Борислав Белазелков. Съпредседателят на коалицията Кирил Петков заяви, че тази номинация е пример за промяната и за да се постигне тя е важно кандидатурите за ключови постове да се откъсват от политическия контрол. А днес от ГЕРБ номинираха настоящият председател на парламентарната група на партията. Номинацията ни е Деси Атанасова, познавате всички, последните 9 парламента, във всички правни комисии, изключителен юридически опит. Законотворчество голямо, десетки закони, а и в Конституционния съд, нали, думата съдия е малко условна. Там присъди, дето се вика, не се издава. Трябва голям политически, голям правен, голям юридически опит. И мисля, че групата, когато разглеждахме, имаха много достойни кандидатури, но считаме, че тя ще се справи много добре. Да, магистратски опит ми липсва, но съм пък убедена, че имам парламентарен такъв. Ако бъда избрана и моята кандидатура получи подкрепа на пленарната зала, аз ще се стремя да пазя правото дори от закона. От ДПС не издигнаха свой кандидат, но обещаха подкрепа. Ще подкрепим и двете кандидатури, за които са се добрали колегите. От Възраждане издигнаха адвокат Цвета Рангелова и обявиха, че е ключово кандидатът за конституционен съдия да не е политически обвързан. Преди всичко трябва да бъде добър юрист с независимо мислене. Това е основното. Защото ние знаем, че върху Конституционния съд, като последната останала опора на държавността, се упражнява брутален натиск от страна на чужди посланици включително. Десислава Атанасова е ярко оцветена политическа фигура. Последният пример за конституционен съдия е Янаки Стоилов. От БСП през служебното правителство стана веднага конституционен съдия. И тогава аз не ви чух да говорите за политическо назначение или каквото и да било. Качествата на госпожа Атанасова далеч надвишават качествата, които има като юрист Янаки Стоилов. От Има такъв народ и БСП не издигнаха свои кандидатури за конституционен съдия. Сега предстои трите кандидатури да бъдат гласувани от депутатите в Народно събрание. Конституционният съд работи в непълен състав от 2021 година. Тония Стоянович от Народното събрание, благодаря ти.